Добър ви ден! В днешното видео ще си говорим за кетч. Точно така. Ще говорим за кетч, защото кетчът е култура. Кетчът за мен е изкуство и то изкуство, което не пада по-долу от киното, театъра и телевизията. И сега ще се обоснова. То е събирателно изкуство. Защото освен елементи на спорт, макар да не е реално съревнование, в което единия кетчист се опитва да победи другия, той съдържа в себе си и елементи от много изкуства. От театър, кино, телевизия, от литературата и не на последно място от музиката. Кетчистите, както е добре известно, трябва да имат добри ораторски умения, освен да са добри атлети. Защото това, което правят, го правят на живо, пред публика, откъдето заимстват качество от театралните актьори. Но някои шоута се излъчват и по телевизията. Тоест, тук вече кетчиста трябва да има качествата и на телевизионния актьор, на филмовия актьор, да знае къде е камерата, да играе и за публиката на живо, и за публиката, която го гледа вкъщи пред екрана. Освен актьорски умения, кетчиста трябва да умее и чрез тялото си в матча да разкаже история, да обясни достатъчно добре мотивите за борбата му. И тук вече идва сценария, идва литературния елемент в кетча, където се използват мотиви от векове известни в човешката култура. Борбата между доброто и злото, борба между родно и чуждо, истории за предателство, приятелство, за любов, отмъщение и така нататък. Не на последно място идва музиката. Музиката е много важен елемент от представянето на всеки един кетчист. Тя го съпровожда по пътя му към ринга и често песента, която звучи докато един кетчист се появява пред публиката, може би дори за първи път, създавайки първи впечатления у хората, е изключително важна, защото тя е неделима част от образа му. Един кетчист изгражда сценичен образ, от който е част и песента, която го съпровожда към ринга и която пускат в края на матча, ако той спечели. Публиката може да пее заедно с песента, която го съпровожда, може да скандира някакви неща в ритъм. И това допринася за цялостната атмосфера, защото в кетча участието на публиката е много важно и това ще се види в предстоящите кадри от шоуто Зимна заплаха, което за мен беше едва второ шоу, което гледам като публика в живота ми, въпреки че съм фен на кетча от 25 години вече. Започнах да го гледам, когато започнах да го дават в BTV и всички от моето поколение го гледаха. Само че за разлика от тях, аз така и не спрях. На шоуто Зимна заплаха на 25 януари в Пиротска център видяхме добре познатите ни вече български кетчисти, Дамян Тангра, шампиона, успях да се снимам с него. И тук е мястото да покажа моя своеобразен екран Василев трон 2556,46. Това е заигравка с Джеритрон 5000, но тъй като вече сме в евро, 5000 се превалутира. Снимах се с Дамян Тангра, снимах се и с Натали Сайкс, шампионката на Tidal Championship Wrestling, която защитаваше титлата си на Зимна заплаха. Дамян Тангра също защитаваше своята титла. Матчът, който аз очаквах с най-голямо нетърпение, беше Коби Варколака срещу Виктор Миленов, шахматиста. Повече и за него ще видим. И имаше и редица други матчове. Видяхме Ник Ести, видяхме Калата от родните таланти, Коки Каен, Андонов, някои от редовните ни чуждестранни гости, като отбор Вишеград, отбор
Future Shock или отбор Румъния. Те са румънци и един шотландец. Видяхме Джеймс Мейсън, един от треньорите, Михаил Ковач, който е също един от треньорите в Българската кетч академия. Том Ларуфа, разбира се, претендента за титлата на Дамян Тангра. Не съм снимал абсолютно всички матчове, тъй като отидох там главно за да гледам и за да участвам заедно с публиката, но съм снимал такова количество кадри, че да предам достатъчно пълно и подробно какво беше усещането от това шоу. Определено си заслужава тези шоута и възнамерявам да ги посещавам и в бъдеще. Препоръчвам ви го и на вас. Ако някой от гледащите е фен на кетча, надявам се това клипче да достигне до фенове на кетча, надявам се и канала ми да достигне до фенове на кетча, тъй като тук ще си говорим не само за книги и филми и сериали, ще говорим и за кетч. Този кетчист е от Франция, Хиди Каруи, но преди да стане кетчист е прекарал известно време в България. Ето, поздрав към публиката, която го оценява подобаващо. И малко трябва, за да почне да скандира. А това е Джани Валета. Малтийския войн, който се оказа първи съперник на Дамян Тангра на първи сблъсък. Неуспешно се опита да спечели българската титла. Никак не се харесва на феновете, като първо подкрепя Хиди този матч. Първият матч за вечерта беше това. И сега ще видим българската мечка. Бивш състезател по американски футбол е Калата, от отбора на софийските мечки, разбира се. Внушителна фигура има определено. Ей така изглежда един кичист, представата на масовия фен. И на феновете, и на хората, които изобщо не са запознати с кетч също. Румънецът също е внушителен, но отстъпва по размери, а и по мощ пред българската мечка. И какво ще стане? Оп, не става. Не помръдва Калата. Втори опит. Много удари на камък. Я сега. Айде! Край. Оп. Не. Опит за загребващо тръшване не е. Не се получава. Матчът върви към приключване. Бо! Саблен удар. 1, 2, 3. Айде, заминавай.
Това матч имаше прекрасна атмосфера. Хората се кефиха и на двамата. Да си премерят силите. Но тук Коби определено има предимство. Опит за туш даже. Шахматист е обаче атлетичен. Няма да се даде. Оп, педигри, може би? Или Тайгър драйвер? Не, нито едното от двете. Прекрасно от шахматиста. Хубав матч се получи между двамата, но за съжаление... това беше добро. За съжаление без победител. Честно казано, останах озадачен от решението матчът да бъде прекъснат от треньора Михаил Ковач, който предизвика шахматиста и го победи. И си тръгна, опитвайки се да привлече Коби на своя страна. Коби обаче седеше отстрани, гледаше безпомощно, не тръгна с Ковач. Разбирам причината за такъв нон-финиш, но не мисля, че това беше правилният начин да се изпълни. Да, публиката се кефеше на двамата, нямаше да се радва нито един от тях да загуби, но или не правиш матча, или жертваш линия. В случая според мен на шахматиста се кефехме една идея повече. Може би той трябваше да спечели. А може и той да спечели в дългосрочен план. Някаква вражда между двамата. А това е единственият женски мач на вечерта. Калипсо, претендентката срещу шампионката от Англия Натали Сайкс. Публиката си разбира задачата. Скандира за Натали. Калипсо си разбира и тя твоята задача. Подмолни тактики, колко щеш. Да, явно няма как да минем и без тази песен. И германски суплекс. А тези пичове са от Косово. Последните югославци. Както се вижда на видеостената, публиката избухваше все една дискотека. Някакви трубачи представлява музиката. И разбира се, публиката оценява по достоинство акробатичните изпълнения на мадамата.
казвам, аз не бях очарован от точно такъв тип излизане към ринга, но оценявам обективната му културна стойност. Ето тук хората се кефят и лошите нападат в град. Такива скандиране не очаквах, че ще чуя. Югославия, човек. Югославия. Държава, която я няма от много години. Но явно юго носталгия има и в България. Не знаех. Оп. Загребащо тръшване. Малко Рик Флеер. Имитация. И крак, братва. Едно, две, не. Музиката на Дамян Тангра е готин метал, за разлика от последните югославци, което не беше нещо, което очаквах да чуя на кетч шоу. Но явно за всеки го трябва да има по нещо. Публиката си изкефи в голямата си част. Френският жребец Том Ларуфа! И от град Терван, стегло 91 килограма. Настоящият и безспорен български шампион Дамян Тангра! Оп. Суплекс. Страничен. Саблен удар с въгъла. Това също не го очаквах, да чуя химна. Скандиранията обаче къртят през цялата вечер. Тук няколко технични опити за туш от Тангра. За съжаление обаче неуспешни. Още един. И Том Ларуфа трябва да мами бъркане в очите. Освиркане. Оп. И вариация на Мичиноко драйвер. А може да си има друго име тази хватка. Не знам. Не съм чак енциклопедия като Дейв Мелцер. Тук обаче Валета от първия матч се е завърнал
И дразни Дамян Тангра. Подвича вниманието и той отнася супер ритмик. Добре, че успя да се повдигне. Мята веригата на Том Ларуфа. Съдята е разсеян. Том се готви да го шибне с веригата. И Дамян е в беда. Обаче успява да избегне удара. Справя се Джани Валета, а така да се маха оттам. И Кимора. Завършващата хватка. Това трябва да е края. Да. Все още български шампион. И победител в матча. И все още безспорен български шампион Дамян Тангра! Използвам момента и да се обърна към фенове на кетча, които са едновременно и фенове на научната фантастика и които се намират в София, да си рекламирам представянето на дебютната книга Летопис на човешкото бъдеще в събота 31 бар Шрьодингер от 18 часа. Заповядайте, ще се радвам да се видим. Абонирайте се за канала ми с музикалните отклонения Metal Millennial и със здраве!